Дами и господа, я Едгар Керет, превод на Милена Вързановцева. Колко от вас са чели разкази изведнъж на вратата се чука? Добре. Там един човек насочва един пистолет, после друг човек насочва един пистолет, после трети човек насочва един пистолет към един писател. Той трябва да пише под напрежение. В YouTube вече циркулира един разказ, още не е написан, но разказан от Едгар Керет. Този за американската филмова звезда и вазектомията. Сега ако насоча нещо като въображаем пистолет, ще помоля да ми разкажеш друга история, защото ако разкажеш същата... Life means nothing to me. Shoot me. Живота не значи нищо за мен. Застреляй мен. So this story happened... Oh, wow. 21 years ago. Това се случи, wow, преди 21 години. Well, you also say wow in Bulgarian. So I know a little Bulgarian. I will honestly say that I've seen cities that are nicer than Sofia. Честно трябва да кажа, че съм виждал градове, които са по-хубави от София. And I've even eaten better food in other places. Дори съм ял по-добра храна на други места. But I really like the people here. What can I do? That's why I keep coming back. Но истината е, че хората много ми харесват и нищо не мога да направя по въпроса. Връщам се отново и отново. Хубавите неща в този живот почти до едно са придобит вкус. Шкембе чорбата е придобит вкус, гъшия дроп е придобит вкус, Едгар Керет също е придобит вкус. За нас беше удоволствие.